Небесни Отче, идвам пред Твоя престол на благодат със смирение и благодарност. Благодаря Ти за спасението, което получих чрез Исус Христос, и за Твоето Слово, което е светилник за нозете ми и светлина на пътя ми. Ти не си Бог на безредие, а на мир, истина и яснота. Днес се отричам от всеки дух, който се опитва да ме отклони от Твоята съвършена воля. В мощното име на Исус Христос се изправям срещу духа на объркване, който се стреми да помрачи ума ми и да ми отнеме разпознаването. Господи, изпълни мислите ми с Твоята мъдрост и очисти сърцето ми, за да чувам ясно глас Ти. Нека всяка духовна мъгла се разсее и Святият Дух да бъде моят компас и светлина във всяка стъпка на живота ми. Всемогъщи Боже, отхвърлям също и духа на посредственост, който иска да ме задържи в безплодие, леност и духовна хладкост. Ти си ме призовал да бъда глава, а не опашка, да живея в превъзходството на Твоето царство, а не в компромис. Разруши всеки оков на страх, съмнение и самодоволство в мен. Дай ми сила, смелост и постоянство, за да изпълня призива, който си поставил над живота ми. Възлюбени Отче, заявявам, че съм свободен в Исус Христос, обновен чрез Святия Дух и призован да живея живот на победа. Нека Твоето помазание почива върху мен, за да ходя в яснота, мъдрост и съвършенство. Направи ме верен свидетел, изпълнен с духовно различаване и сила, така че всичко, което върша, да носи слава на Твоето свято име. Моля се в мощното име на Исус Христос. Амин.